Поканих тази вечер един много талантлив изпълнител, който впечатли българската публика с участието си в музикалния формат X-Factor. Запомнящия се с чест останалите, т.е. сред останалите, беше неговото изпълнение на Облаче лебяло. Той дебютира и с участието си в сингъла на Невена Пейкова Да избягаме и стремглаво изкатери класациите в страната и не след дълго пусна първото си парче Shaking It Up с топ диджея Фабрицио Паризи. Представям ви Стивън Ачикор! Кажи ми, облаче лебяло, где гибнеш, где си ми летял, не печали, пусти ме без боли, и не чули, майки да говори. Две момчета. Хай! Е така. Спяй! Ей! Между другото, вие двамата трябва да запишете дует. Ами може. Може, ще напишем. Много удоволствие е да се пее с него. Съвсем сериозно. Много, много, много. Много ви отива. Много. Супер. Браво. Вече си, даже си представих песента... Трябва да е хит. То така става с представяне. Нали? Абсолютно. О, чакай, се оправя маската. Е така, като един съвестен гражданин да си сложа маската. Аз искам да кажа, че Стивън се притеснява заради българския, така че може да му съдействаш. Ти си много... Ти се притесняваш за български. Извинявайте, ама Стивън, дами и господа, само едно уточнение, защото те бъркам.
Ти в Лудогорец ли играеш или в Берое Стара Загора? Ами... Стара Загора. Стара Загора, да. И понеже той е футболист, дами и господа. Да. Или... Не е футболист. Или обърка гостите ли бе? Аз обичам много... Дали? Защото в Лудогорец също има много пещи. Аз това не го знам, хора да не... Да. Тоест ти си Стара Загора. Та, майтапа, кажи... Може да Стара Загора или... Да, според мен е... Те са и двата тима са в зелено. И само деца вика, трябва надписа да се сменя. За музика говорете, за музика. Ма то музиката... Не. Виса, по стадионите... Певица, футболист, певица, по стадионите се пее. Пее се. Добре. Да. Но като говорим за стадиони, нали? Да не прелитаме през облаците, много хубаво изпълнение на Облаче ли бяло. Yeah. За първи път аз го чух в изпълнение на Силви Вертан. Българка, която емигрира в Франция, ако не бъркам. Да. Нали? И това е много силна песен. Но, особено пък за теб, който ти не си роден в България. Да, не, да, България, да. И така да усетиш и толкова хубаво да изпълниш. Как го направи, бе, човек? Как? Ами, България по-добре, като моята страна. Аз съм от африканска, от Нигерия. Да, това е моята страна. Окей, ама Облаче ли бяло песента? Как стигна до... Да, да. Your heart! Да, да. Ма ползвай ръце! Аз пропочитам на английски. Йоха! Да. Твоето сърце! Да, моето сърце, да. Добре, сега... Копидон! Ча! Стига, не чак толкова, защото го объркваш. Сега аз говори английски по-добре, като мене. Сега, съм със сега, да. Английски, да. Бакаре кото такова, бе. Дай на нигерийски, бе. Добре, да, нигерийски. Нигерия, т.е. там колко езика се ползват? Има много езици. Да, знам, че има племенни езици. Много. Има английски. Официално английски. Не. Английски, да. Ама, ти, там, кой град си роден в Нигерия? Да, Нигерия, да. Ама кой град? Кой град? Сити, а кой град? Дета Стейт. Не съм ходил там. Не съм ходил там. Е, супер, има море, голям, няма морето, да. О, има море. Море, да. Отивам там. А, вярно е. Защото аз от Нигерия, това, което имам като кореспонденция, единствено са само едни имейли от някакви много нуждаещи си да им помагам, че са получили наследство. Човек, объркаш го какво, какви... Ама ти не си ли получавал писма от... Не бе, казвам го съвсем искрено, от heart, my heart, сърце. Да. И дай за Облаче ли бяло. Ама говорете за музика, да е. Е, за музика, за Облаче ли бяло говорим. Добре. Как се престраши първо да участваш в X-Factor, че и да изпълниш Облаче ли бяло? X-Factor was a very, very eye-opener things for me. Да. And in the beginning, when I came in, it was actually very, very difficult. Началото му е било много трудно. Е, защо? Ти нали знаеш езици? Не бе, аз знам, ама за публиката, бе. За публиката? А. Що от титри, бе? Надпис. Да. Ще имат надпис. Надпис. Така и... Добре, на английски ли? Да, to be continued. Ай, дай на български, на английски. Че ти ще ме удушат в монтажната после. Добре, английски. Добре. Bulgaria, when I moved in and I was in the X Factor, it was actually an eye-opener for my exposure in terms of music. And I had a lot of experience while I was in X Factor. And singing Oblochiri Bialo was a song which actually talks about me. Because I'm far away from home, from my father, from my mother. You know, this song speaks to me too, also because I know the meaning of the song. Човек, ти нищо не разбираш, нали? Сега ти си като не... Брак, бе, човек. Ти като говори за... Feelings! Мама, тати, обочи! Да. This song talks about white clouds for my father. Познавам ти физиономията. Да, познавам ти физиономията, но добре. Хубаво. Какво е? Има проблеми? Не. Не, има проблеми. Но проблемо. Ай, проблеми. Но проблеми. Кажи ми, да. Какви проблеми тук? Така. Знам, че 2018-та си записал песента Да обичам. Да обичам, да. Ти се обичаш? Да обичам. Обичам. Имаш гадже? Има. Има? Обичаш? Да. За нея ли е тази песен посветена Да обичам? Ама не знам дали се разбирате. Как да не се разбираме? Да не стане фаул, хора. Your song! Yes, my song. My love. Yes. Така.
Към нея ли е отправена тази песен? Как го чакаме тук, за разбрахме? Окей. This song talks about... Тя гледам умно. Добре. We live in a world where people don't know how to love. That обичам simply means, and английски means, I already know how to love. Mm-hmm. Because now we have, these days, many people just feel relationship is all about... Ма why? То е хубаво да има някакво включване. Да разчупва разговора. И? Да, sorry. Many people feel, young, млади човек, they feel about relationship is all about texting and they don't really know how to love. Uh-huh. Like in those days when people, we court each other, we go to meet each other, we know, we exchange greetings, writing messages with your hands. So this song is a kind of way to bring an eye opener, to remind people, like, look, in those days, this is how we do it. We teach people how to love. Okay. Аз разбрах, обаче транслейтъра леко ще ги спотил монтаж. Ме предупредиха. Да, така. Да минем сега на руски език. Руски език? Защо ние? Защо ние? Това е на руски? Не, това е на старозагорски. Това е на бургарски, бе. О, леле, майко. Не, шегум се. Добре. Стиван, какво ти предстои от тук сега? Как си представяш 2021 година? Какво да очакваме от теб? Даже виж колко ясно артикулирам. Евентуално, ако ме... Няма, трябва на български начин да се скъсат просто. Да? Албум? Албум, да. New song? I'm working on a new song now. Mm. Yes, I have a couple of songs that I'm working on right now. Because of this, there's a big problem now with the artist, with singing, because coronavirus is a huge big problem everybody's going on and it's a very bad influence on the artist. Няма криза. Ето затова вече гости съм Янго говорящи. Няма на български вече. Няма ги. Няма криза, не идват. And I feel maybe the government should do something about UNICEF. Yes. Международна компания. And I feel the government needs to do something about the artist. Because this is where we get our revenue from. We don't go to parties, we don't make weddings, we don't do private parties. So this is a problem. So I think maybe, so during this process, I started thinking of an album, making my own song, mm-hmm. which I actually started. It was good. I have a couple of songs now I am working on, and I made 4 already. They're amazing. It's about pop, soul. Да, сърцето, сърцето. А на български? А български, да, има още една. Ще има на български? Да. Добре. На български. Една, но от сърце. Сега. Окей, благодаря ти, Стивън. Thank you. Thank you so much for you, for inviting me. Да, говори се. Бах, хай. Това беше точно. Сложиме. И сега продължаваме след рекламите по Евроком. Аз на тази камера, чакай. Като леги пияници. И така, продължаваме след рекламите по Евроком. Благодаря ви много.